Знае се, че духовете по принцип обладават хора, но тази истинска страшна история е за обладана кукла. През 1897 година семейство Ото са притежавали плантация в Кит Уест, Флорида. Една от жените, които работили в плантацията, предложила на сина на семейството Робърт Юджин Ото кукла като подарък. Местните историци подозират, че е практикувала вудо и че куклата, която му е дала, е обладана. Щом Робърт занесъл куклата вкъщи, съседите започнали да съобщават, че виждали куклата да се движи от прозорец на прозорец, когато семейството не било в къщата. Семейството можело да чуе куклата да се смее, да тича из къщата през нощта. Родителите на Робърт намирали неговата стая разхвърлена, а младият Робърт казвал, че куклата го е направила. Робърт пазил прокълнатата кукла през годините. Всъщност той се привързал към нея и прекарвал безброй часове в стаята си, говорейки с куклата. Години по-късно, когато той се оженил за жена на име Ана, той все още държал куклата. Ана я мразела и накарала Робърт да я сложи в таванското помещение. Не след дълго Робърт занесъл куклата в таванското помещение, където имало прозорец с гледка навън. Съседите и децата казвали, че я виждат да се движи през прозореца. Скептиците може да заключат, че самият той е бил луд. Обаче след като Робърт Ото починал, Ана напуснала къщата и я дала под наем, но заявила на наемателите, че куклата на име Робърт трябва да остане на тавана. Семействата, които наемали къщата, съобщавали, че чуват обладаната кукла да бяга напред-назад по тавана, както и да се кикоти. Когато са отивали да проверят, куклата си е сменяла местата. След като Ана починала, куклата е била премахната от къщата и поставена в музея Ист Мартело, където е все още. Посетителите и служителите в музея все още съобщават за паранормална активност покрай обладаната кукла Робърт.